70 метра долу. Точно до дупката. Точно до дупката. Много опасно. Това не е кръстно на момчета. Тя си изгали. Оле, боже. Той си писах на това и кръстно се прекарва. Мамо, виж това лошо. Да, трябва да се работи вече. Хайде, скачай ви. Играй, да си играй сега. Хоп, играй. Той ги изчака. Той се засилка сега. Сега ще върху цитата на студентата. Е така. Да скочиш живко като балон, ще стане така. Тук си много хубавански, сеньоркара, обаче тук си рисувава и да не се вършва. Заедно скочка. И аз тук минахме. Вие снимате ли тук? Не говориш ли нещо много хубаво? Вържиш ли и да се седи винаги? Лапите до някъде. Всичко е слабко. Жижо. Виничке. Що не искаш? Много си хубаво, няма да... И тук най-хубавото нещо? Това са наши. Не оджуе. Гледай колко е издадено, той какъв голям залив е. Чакай къде е горе. Това.